Амелия е на 8 години, но вече знае, че родният й град Стара Загора има 8000 история и 8 имена. Любимото място за разходка на Мели е античният форум, разположен в идеалния център на съвременната и модерна Стара Загора. Само на метри от впечатляващите сгради на операта, на драматичния театър, на историческия музей и градската художествена галерия се намира един истински малък Рим. Една разходка назад в римското минало на Стара Загора Мели ще направи с директора на регионалния исторически музей доктор Ангел Динев, който ще я отведе в преблестящия град на траянците. Августа Траян е един от най-красивите градове на римската провинция Тракия, втори по големина след Филипопол. Основан от римляните и наречен с името на император Марк Улпий Траян в чест на неговата победа над даките. Местните жители са наричали своята Августа Траяна най-блестящ град. Архитектурното строителство и възходът на Августа Траяна се свързват с император Марк Аврелий. Когато градът получава правото да сече собствени монети, отдавано само на най-големите икономически и търговски центрове на Римската империя. Разходката на Мели започва от античния форум, който е реставриран по европейски проект, превръщане на културно-историческите паметници на античния период на Стара Загора в туристическа атракция. Намираме се точно в непосредствена близост до мястото на югозападната порта на античния град Августа Траяна, както и до останките, много добре запазени и чудесно реставрирани от двете крепостни стени – вътрешната и външната. Интересно е, че югозападната порта по тип е традиционна за римските отбранителни съоръжения, така наречения тип катаракта, т.е. падаща, както е показано с това съоръжение в момента. Също така тя е била и двукрила. Много добре са запазени по подовата настилка на Дикоманус Максимус, защото от тук е началото и на Дикоманус Максимус, на главната антична улица с посока запад-изток. Следите от античните колесници, които в резултат на дълговековното използване са се вдълбали на дълбочина от 6 до 7 см. Античният форум на нашия град Августа Траяна е уникален за българските земи и за римските провинции Тракия и Мизия, защото той не е разположен на мястото, където се пресичат двете главни антични улици Кардо Максимус и Дикоманус Максимус. Тоест отличава се от каноните на римското градоустройство и на Хиподамовата градоустройствена система. Той е разположен в непосредствена близост до югозападната порта и през него преминава само главната антична улица Дикоманус Максимус с посока запад-изток. Театронът е каменно съоръжение с амфитеатрално разположени седалки, обърнати с лице към площада. 9 реда са побирали 1300 зрители. Той е монтиран върху мощни тухлени конструкции, като западната му част е плътно долепена до южната фасада на изградените по-рано терми. От величествения аудиториум са наблюдавали театрални представления, гладиаторски битки, религиозни шествия. Римските терми или бани са били друго важно място за водене на философски и литературни спорове за делови разговори. Жителите на Августа Траяна са спортували и обсъждали темите на деня тук. Градските терми са част от импозантния форумен комплекс и са под форма на квадрат със страна 80 метра върху площ от 6,5 декара. По външните им фасади са издигали величествени колонади. Това са едни от най-големите и най-добре запазените римски терми по българските земи. Една от най-прекрасните, от най-забележителните сгради е сградата на резиденцията на градския управител на античния град Августа Траяна Берое. Предполага се, че тя е била построена през края на 4-ти, началото на 5 век след Христа. Мозайката присъздава изображението на вечния кръговат на живота и 4-те годишни сезона. Синхронна е и в своя център тя е украсена с изображение на 4 големи кантаруса. Това е така наречената техника Opus Sectile, която е характерна изключително за провинция Тракия в римската епоха и то по-специално в нашия античен град Августа Траяна. До момента в продължаващите вече повече от половин век археологически разкопки и проучвания са открити общо 29 богати антични подови мозайки.
Освен обществени сгради, в Августа Траяна е имало и красиви местни домове. Такъв богат аристократичен дом се намира на булевар Столетов, чиято зала за гости впечатлява с многоцветна подова мозайка. Сложната композиция, изпълнена с малки камъчета, изобразява виеща се лоза, патица, сърна и дъно на море с плуващи риби. Учените предполагат, че Августа Траяна е имала собствена мозаична школа. Отправяме се към сградата на Регионалния исторически музей, където на първо експозиционно ниво се разкрива величието и блясъка на Августа Траяна. Нашият музей стана уникален не само в България, но и в цяла Европа, именно с това, че той беше изграден върху основата на оригинална, автентична, главна антична улица с посока север-юг – Кардо Максимус от античния град Августа Траяна. Нейната ширина е около 6 метра, а от двете страни има бордюри, които са с ширина около 1,20 м. И съгласно каноните на римското антично градоустройство, улицата е била украсена от двете страни с красиви портици с антична колонада. Улицата е уникална и с това, че тя завършва в южния си край с южната порта на античния град Августа Траяна, една от най-важните посоки, която е водила към друг главен римски античен град в провинция Тракия, а именно Адрианопол. Може тук да се види на античната улица в нашия музей една атрактивна възстановка на римска антична колесница четириколка. Една от любимите атракции на туристите в Регионален исторически музей е античната мода, която предлага музея. Тоест всеки, който иска да влезе в ролята на римлянин, може в нашия интерактивен кът да се облече като римлянин и да се направи снимка за спомен на античната улица, така както са ходили истинските римляни по време на бляскавият период от римската история. Градът е участвал активно в работата на провинциалното събрание на градовете със седалище Филипопол. Косвени исторически данни показват, че Августа Траяна е била посещавана 3 пъти от представители на императорската династия на Северите. Ветераните, настанени в Августа Траяна, построиха тук из основи Августенол и го осветиха през ноемврийските иди, когато консули бяха Максим и Патрионс. Вътрешният източен двор на музея е оформен като лапидариум. Археологическите разкопки показват, че това е обществена сграда с открит басейн с изкуствени подмоли за риба. Южно от него е разкрита подова мозайка. До наши дни са достигнали великолепни образци на каменната и бронзовата пластика. Предметите на лукса от стъкло и бронз са свидетели за величие и просперитет, доказателство за висок художествен вкус и майсторство. Най-богатата в света колекция монети от Августа Траяна се намира в Регионалния исторически музей в Стара Загора. Сред тях е и бронзовата монета, специална емисия с императрица Юлия Домна, съпруга на Септимий Север. В началото на IV век преблестящият град на траянците се променя. Крепостните стени се отдебеляват, рушат се езическите храмове и се застрояват ранно християнски църкви. Великолепният форумен ансамбъл на Августа Траяна е разрушен около средата на V век, след опустошителните набези на хуните, предвождани от Атила. Така свършва бляскавата история на преблестящия град на траянците, но великолепието и изяществото на артефактите удивляват днес жители и гости на Стара Загора. Мели приключва своята разходка назад във времето до римския блясък на Стара Загора, по-впечатлена и по-влюбена в своя древен и красив град. Мели научи, че сред многото достоинства на Стара Загора е неговата пребогата история. Момичето мечтае за още разходки през вековете до Верея, Боруй, Иринополис, Железник, Ескизара.